Добро утро, хорица. Днеска трябва да ставам да уча на храната училище. Упс. Овчета с нашата учителка, сега какво ли ми кай. Тя ще да прибат с Пешо. Да го видя какво прави. Баце, Пешо! Четеш книга ли е мой? Браво на тебе! Кога се обръсна косата, бе? Приличаш на Слави Трифонов. Фу, докато дора до училище се изпочих като Веско Маринов на концерт. Здравейте, Коста. Ще изчупя главата. Най-накрая дойде. Не виждаш ли, че 8:30 закъсняваш? Какво? Бързо на разката за наказание. Какво направя, госпо? Издаде на разката. Кой искаш, ма? Сега, да решиш няколко задачи, значи двойка. Хубаво, ма. Така, сега ще изпитам. Колко е 1+1? Чакайте малко. Още не съм се потегнал. Значи 1+1. Да пръчка, казвай. Госпо, чакайте малко, То тъй ли са възпитават ученици, бе? Ами в днешно време децата не са ученици. Пускам тон колоните. Май бе, дете така. Ще обади на директорката. 1+1 е 3. Нали? Да, точно така е. Значи, имаш, тъй като се справиш много добре, за сега, имаш 2 минус. Браво! Сега, кажи, коя е столицата на България? Пакистан. Браво! Колко времена има валса? 5, 6, 7, 8. Ма какво правиш, ме? Ами, я да ти бягам от часа. Абе да. Освен, че нищо не знаеш, ами... Чувам се скача. Не ме черва. Не, пишам от двойка на този. Остави си нещицата. Да видим. О, ето ги. 11 номер 2 плюс неизвинено. Ти върна ли са, бе? Кой иска ти, госпожо? Гледам си учебника, тук нещо... Поне тетрадка имаш. Почвай да пишеш за на Да, урок. госпо, кажете. Така, пишете умножение на Умножение на степени. степени. Сега какво? Така. Знаеш ли какво е умножение? Ами когато събираме числата или когато умножаваме числата, мисля тъй. Дай ми пример за умножение. Ами, почакайте. Пример за умножение или за размножение. Ами, пример за умножение ви учителя по физкултура. Не говори за личния ми живот. Не познаваш учителя по физкултура. Ау! Господа, почеш да ме изнерви, ти вече ще удара аз. Не вземи разката една за наказание. Ще... Един път ще хакна, ма, Полека, Не обиждам учителката. Ще обадя за директорката. какво направя? Да дори, аре, какво ще направя? Знаеш какво ще направя тази директорка? Кой искаш? Аре, кой искаш сега? На дъската съм, кой искаш? Разкажи урока по история. Чай си погледна есето. Тъй сега. И така. Защото аз мисля, че госпожо няма да седнете, освен да ходите като някой шадраван. Аре седайте там, че има ядосвати вече. Ходите като някаква шаврантия. Аре бе. Айде, аз съм ученик, ти си учителя, разкажи ми урока по история. Моето есе е за Ботев
Две точки. Член номер 256. Така, започваме. Аз мисля за вас, че вие ни третирате като животни. Също, госпожо, мисля, че вие вече прекалявате с да ни удряте и такива работи. Ей, какво правите, госпожо? Не е хубаво така. Госпожо, няма да учиш, се оплача на директорката от вас. Нива е срам. То ви деца ли сте? Сега, също смятам, че вие ни третирате много лошо и давате лош пример на децата си. Плюс това искам да ви кажа, госпожо, вече започвате много да ме изнервяте. Направо, що да не знам, ще извикам баща ми, разбрахте ли? Не знаете какво ще стане. Аз ще остана до правка. Знаете ли кой ме интересува? Ще ви учат хамавите уроци, си ги учете. Нахални учители. Идвам до туалета. Туалета с хамалата да не тука. Така. Готово. Така. Няма никой. Оп. Гледа да ви направим мръсно. Ще се обадя на охраната. На родителите ти ще се обадя да ги затваря вратата. Госпожо, вече започвате да ме изнервяте. Не знаете с кой се закачате. Ще извикам баща ми, не знаете какво ще стане. Не знаеш какво ще стане, ако аз ще пробвам. Ще хакне един път, госпожо. Ядосайте ме, изнервяте ме. Сега с хама учителка не знае къде съм. Къде изчезна това пъпе? Намерихте! Не. Изненадах ли се? Не. Сега да можеш да видиш. Госпожо, какво правите, бе? Какво правите, бе? Вие сте нещадия, трябва да изгорите. Лоши деца. Умрете там. Умрете. Умри. Вие сте зомбита, изчадия, сте само да не изгорите. Умрете, деца. Умрете. Аз ще получа заплатата. Чупих си ръбрата, сега си към моя татко. И сега ще се върна с него. Сега да отида аз да оправя тази учителка, дето щяла да запали сина ми. Сега да отида да я видя, защото не знам какво ще направя. Господине, на къде така? Няма я тука! И тук е няма. И тук е няма. Само да познавах училището. Горете мана животи! Какво правите, ма? Какво правите, ма? Не мисля, че синът ти ще премине тази година. Нито следващата.
И сега ще видим кой няма да премине. Уха! Сега ще видим. Ще паля училището, защото ми писна тази тъпа работа. Някакви тъпи деца, които на нищо не правят. Госпожо! Елате, елате! Юлюлюху! Тази се свалява всичко! О! Мисля, че тази ще ме изплаши. Да, госпожо. Това си заслужавате. Нахалитет! Не! Нищо не стана. Госпожо! Тази е луда. Не! Не виждам къде си. Това не скриеш от мен.